Хора, ние ще играме на нова поредица. Забравих пак как се казва. Аз тук погледах как се играе и минах някои неща. Ще почнем пак от първо ниво. Тук забравих какво трябва да се прави. Да. Тук е не странни работи трябва да се правят. Където той не се вижда какво натискам, което е тъпо и затова тук трябва това да изяде повече. Следващото. Това е много смешно. Така, напреди. Така трябва да се натискат това нещо. Тук е най-тъпото. Арбе, само се появяват реклами. Бум. И остана само стария телефон. А не новия. Татък. Добре, и това е много смешно. Вземам пръста. Добре, това е много яко. Така, натискате лицето и бум. Айде бе, знам реклами. Тук трябва внимателно да го правите надолу, иначе вижте какво става. Затова. Бавно, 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 бавно. Аре бе. Сега трябваше да го натискате и бум. И бум. Пък тук трябва да махчия. Ще 66 от 75 за другата планета. Сега тук. Я бе не тук. Добре, къде трябва да тук. Добре, минах всичките. Пак. Това е от всичките е бом. Диамант. Златно нещо. Нищо не намерихме. Добре, така.
Какво получих? 13. 91. Купувам това. Ама откъде излязаха 150, бе? Как трябва да играя? Добре, още един път тук. Колко? 25. Добре. О, в кой ще му? Пак 25. Още един път. И откачваме другата карта. За другия епизод. И давай. 37 и така ще приключвам за този епизод. Надявам се да ви харесала поредицата. И до следващия клип пишете в коментарите, ако съберем повече лайкове, ще продължа на тази поредица. И се абонирайте, моля ви, да събера поне 100 и ще правя една специална поредица. И чао!